Здравейте, мили приятели! Скоро предстои Меркурий да тръгне в своята ретроградна фаза. Това ще се случи на 17 юли. Ще бъде ретрограден до 11 август в зодиакалния знак Лъв. Какво е неподходящо по време на ретрограден Меркурий? Неудачен период за закупуване на техника, за започване на нови бизнес начинания, за подписване на важни договори. И за какво е удачен ретрограден Меркурий? Удачен е за да направим ремонт или поправка в начина на мислене, да си преразгледаме приоритетите и да видим на къде сме тръгнали, дали това е нашата посока. Лъв, знакът, в който ще бъде ретрограден Меркурий, е свързан с сърцето, с любовта в разгара на лятото. Това е време да се свържем с нашата страст към живота, радостта, нещо, което ни кара да се чувстваме много близо до себе си. Така че това е прекрасен период да размислим какво наистина ни носи щастие в живота. А ако искате да се прецакате, можете спокойно да изживеете една лятна любов с бившето си гадже, естествено в рамките на ретрограден Меркурий.